АКНЕ ПРИ НОВОРОДЕНОТО Акне при новороденото дете се наблюдава в периода до втория-третия месец след раждането и при естествено хранени деца. Обревите са симетрични, предимно папулозни, пръснати по двете страни на лицето, челото и нослето. Заболяването се дължи най-вероятно на андрогенна стимулация, пренесена чрез кърмата. В леките случаи не се изисква лечение. Прилагат се антисептични раствори. Кортикостероидните кремове са противопоказани.